Здравейте, приятели! 5 часа сутринта, а ние сме на път вече, защото отиваме на едно специално място за много от рибарите, които ловят пастърви. Останете до края, стискайте палци да направим един хубав риболов, защото един път в годината може да ми се отдаде такава възможност. Все пак от Велико Търново до Монтана си е път 3 часа и 15-20 минути. Затова и тръгнах по 4, за да съм седем на реката. Яката ледка, планини, мъгли, Врачански Балкан. Много добре. Пътя е перфектен. Не съм минал по този новия път. Европейска работа. И така сте в региона на Враца, евентуално. Мога да препоръчам къщата на баба Илийца да посетите. Връх Околчица. И какво имахме в региона? Водопада. След 200 метра напуснете надясно. Водопад Скакля. Най-високия водопад, но не постоянен. Цяла Европа или на Балканския полуостров ли беше? Тук завиваме надясно. Напуснете надясно. Напускаме кучета само. Така, пазим кучетата. Добър ден, добър ден. Добър ден. Кепчета, по-малки такива за кефали, пастърви. Нека че там няма ребят. Да си кукам, цак. Добре. Ще разгледаме така бързо, това не. Тя с... Добре. Този на каква цена е? 28. 28. Ето май най-добре ми се струва. Пак е с гумирана мрежа и е такъв да не потъва. Да, настрани ги лекичко. Да. Да не потъва толкова бързо. Ти си има кук. Ще долу от Търново до Монтана и ще скупя кеп. Ма поне пък са по-евтини. Да. Също се, да. Той е доста по-лекичък обаче. Ще го закачам тук на върба. Сменяме тактиката и от силикончета ще преминем на воблери. Да видим тук как е положението. Водата е плитичка, затова ще ползваме на повърхността такива прималки, които вървят. Само че тук е доста бързо течението. Нещо не ми харесва.
Нещо ме следва, нещо ме следва. Нещо ме следва. Нещо ме следва, приятели. Дали ще удари? Отказва се. Мале. Рибата беше хубава. Рибата беше хубава. Тук като гледам колко е влажно и мокро, явно скоро са изпуснали реката. Спрели са дебита от язовира и чакаме да калве. Ще сложим тая колатушка да видим на сия булс дали ще има някакъв ефект с нея. Правим добра дистанция. О, докато я сложи направо. Леле. Колатушката ги разби. Леле, и откачи са. От първия каст, приятели. От първия каст. Ето го и пролетният цвят. Жълто-розово, направо пеперуда. Охо-хо! Има джазна. Ела. Так ми си мислех, че имам възел. Ела. Хубава балканка ми се струва. Хубава, дребна, но като за изтърваните риби за сега. Ела. Дребосък. Не. Да, балканка. Добре. Останете. Много високо. Опалянка. Айде тук. Дребосък. Да я разкачим. Разкачаме рибката и я пускаме обратно. Забележите с кеп. Опа! Хайде, рибки! Опа! Поживо поздраво! На третия път имахме наслука. Най-накрая! Ай, готово. Можахме да засмем. Здраво. Много хубаво се бориш. Кефи? Да. Дошъл плес. Риба. Хайде. Четири. Голямо нещо той. Еми, това ти казвам. Колега, че уби риба. Уби рибата. Трябва да си Как ще е кепкин? От е там? Да. Браво. Няма шанс. Браво. Но това ще трябва да се мори в дълго време. Защото няма се. Това е американски. Мале.
Голямо животно. Значи тук има големи, не само нагоре. Да, ти долу има. Долу даже не по-голям. Ама са много редки. И хитри. Долу. Много редки, но вече добичите ги ловят целенасочено. Това е тройка, четвърка, бесна. Големи воблери, 60-65. Да. Ама, Тя редки кой- удари. А кой е такова? Редки удари. А кой е хвал? На трукава, на такова. На изкуствена трукава. Ага. Аз съм си я прил Да. с апрежда и с такова. На бобер хванаха на риба. Не са да. Ще сляза и там. Аз ще сляза и там. Но той там няма да стане. Или викаш, ето къде... Я там. Да. Тук може. Може тук да я стигне. Да. Ей го. Бе, той този е голям. Не е проблем. Само че това е много силно течението. Ако искаш там на камъните, да видим. Да. Ако е твое, Уху. Често ли ловиш такъв с рибите? Пащал съм 3-4 такива. Смисъл, Ама семейства? Или не? Не. аз съм... Че на майката, къде тръгнава там. Тази да взима аванс. Ама, това ще дойде, къде ще дойде. Да, сега напълни ще си има. Ръно ще се прави. Няма променям никакви аванси, Това нищо. няма да стане. Никакви аванси, нищо не ти променям. Така. Ето. Колегата ги уби. Браво. Мале. 2 кила, бе, 4 кила риба. 4 кила може да има. Колега, пръчката само. Абе няма ги 4, ама 3 има. Човек има ли? Кажи с на майка. Да стръвкаме, откачи се. Нищо добре, че се отключи. Чай си я снимам. Да, ще я снимаме как. Голяма риба, бе, човек. Не виждам. Ами няма. Ще изядат. Супер риба. Снимахте. Идеално е. Такъв трофей. Не се фаща всеки ден. Браво. Не, нека да изморен е доста. Това го слагаш. Много благодаря. Това го слагаш. Можеш да си вържиш директно влакното. Да. По-добре. Може и на карабинка. Да. По-добре да си По-добре вържиш влакното. директно. И меташ, и като силикон. Цък. Джигваш те лекичко. Лек, много бавно само Да, с върха да. и оставаш да си върви. На изтичане. И то се вижда Да, на линията. да. Ударите са хубави. Това виж какво става. Добре. Виж колко рижиш. Естествено. Със сигурност ще канеш. Това е гарант. Да. Ти си ги правиш. Аз направих 2, 3, ама един приятел ги прави, той си ги прави целенасочено. Ама той му хара. Аз не се занимавам.
Нали така, като цяло си лова на воблери, на блесни, Да. на такива работи, ама сега докато не тръгне рибата, не става. Но И каква риба бе стои? Тук камък не мръдна, бе, приятели. Мале. Тук камък бе стои, бе. Мале. Направо им обферам. Ама като не очаквах, втори път дали ще ма вземе. Трудна работа. Ей, мале.